И какво става, хора? Аз съм и в този клип искам да ви кажа, че правя томбола за един стак легове. Не преименувани, може да си ги стакате. Да, и какво е тук? Да. Това ще е томболата, че е изтегла на стомата. Единственото, което трябва да направите е да се запишете запис, името ви. И да се абонирате. Един вид само да се абонирате. Как не давайте. Да, и да се абонирате. Защото фудят. Пак казвам, това е томболата, един стегъл. На 100 абоната е, защото много малко хора ще направят томбола за изтъкли. Да, хора, това ще е много дълъг. И абонирате се, пишете запис, не е нужда да пресете клипа, запис и името. И до скоро.